Здравейте хора, аз съм Sporting Train BG и днес ще правим ревю на Trainset Classic. Това представлява самия сет. Ето е цената, за която го взех. Локомотива включва звук, светлини и се движи на батерии. Тук има схема като за 3 годишни. Ето ги тези неща, за които вече обясних. Трасето е кръгло. Има 12 релси, един локомотив и един вагон, който в случая е тендер. Не знам защо ги слагат тези неща, като никой не ги чете. Тук има предупреждение, което не знам какво търси тук, защото всеки знае как се работи с играчки. Сега да го отворим. Ето го локомотива, не е нещо особено. С 4 свързани колосие, а това бутон за включване и изключване. Ето го отпред и от другата страна. Отзад има някакви две прозорчета, които седят много странно. Оставяме локомотива тук и ето го тендера. Също не е нещо особено. 4.8. И защо въглищата са сребърни? И тук защо няма въглища, не знам. Опа, малко го блъснах. Ще го оставя тук. И ето ги релсите. Много са грозни, поне за мен. Вие можете да ми пишете в коментарите дали ви харесват. Ето ги и другите. Сега ще махнем горната част на локомотива. Искам да кажа, че в продължение на няколко дни няма да правя видеа или да обработвам, защото няма да съм в България. Оставяме винчето тук и отваряме. Не знам дали може да се види, обаче е с 2 батерии локомотива и е до 1,5 волта. Ето, изсветлявам, ако може да се види нещо. Сега слагаме двете батерии. И слагаме капачето. Искам да благодаря на собственика на канала ЖП Свят, защото ми дава много съвети за правене на модели. Завинтвам хубаво и ето го как работи. Слагаме и тендера. По принцип трябва да изглежда ето така. Сега започваме да сглобяваме трасето.
Ако знаете къде има музейни, парни или дизелови локомотиви, можете да ми пишете един коментар. Ако не съм споменал, релсите и локомотива са мащаб 1:64 или S. Първата част на трасето е готова, оставяме я там и започваме да сглобяваме втората. Ако знаете някое добро място за трейнспотинг на Родопската теслинейка, можете да ми пишете. Трасето е готово и сега да нагласим локомотива и тендера. Ето готов е и ето го как се движи. Не е много бърз, но важно е, че се движи. Надявам се клипа ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате и да го лайкнете и също да се абонирате за канала ЖП Свят. Сега ще ви казвам чао и до следващия клип.